Здравейте, зрители на БНТ! Тотално превзел живота ни вирусът с аристократично име, постепенно взема и страха ни. И най-големите скептици вече виждат, че това, което се случва, не е шега работа и не бива да го неглижираме. Държава след държава въвеждат все по-ограничителни мерки. Ние за сега се движим по ръба на бръснача, ако цитирам вице-премиера Дончев от преди няколко дни. Макар да не е първата страховита болест, атакувала планетата, COVID-19 тотално подчини живота ни. Сега остава ние, за кратко, да му се подчиним, да спазваме всички ограничителни мерки и да сме с надеждата всичко това да отмине час по-скоро. Пандемията е една от темите, които ще дискутираме днес. Наживо сме, така че още сега задавайте вашите въпроси. Фейсбук страницата ни е Питай БНТ. Може да изпратите видео или да ни кажете мнението си на мейла ни pitay@bnt.bg. Започваме, а вие не забравяйте, че няма как да получите отговор на въпрос, който не сте задали. Преструктурирането на много болнични отделения за борба с COVID правили хроничните пациенти заложници на вируса. В рубриката накратко казано, ако стане авария в блока и съседа ни го няма, какви са правата ни да влезем в чужда собственост? Със специалисти ще коментираме съдържанието на пакетираните сандвичи, които се продават край училищата. Кое не пише в етикета и защо? Задавайте вашите въпроси на pitay@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Фейсбук. Лекарите са все по-наясно с поведението на вируса, както и с биологичната страна на заболяването, но природата на COVID-19 сякаш продължава да не е съвсем очевидна. Експертните мнения са все така противоположни, както се случи с преструктурирането на много болнични отделения в такива за лечение на COVID. Едни се съгласиха с заповедта на здравния министър за реорганизация на държавните болници, други не. И днес, преди обяд, цялото ръководство на диспансера за бъбречни трансплантации в Александровска болница подаде колективна оставка. Вчера това направи началникът на клиниката професор Емил Паскалев. А трансплантираните пациенти алармираха, че са оставени на произвола, защото това е единственият такъв диспансер в страната. Но не само това. Хроничните пациенти също казват, че са заложници на кризата. Така ли е? Ще попитам Иван Димитров от Федерацията Български пациентски форум и професор доктор Борис Богов, изпълнителен директор на Александровска болница. Добър вечер, господа. Добър вечер. Професор Богов, не приехте оставката на професор Паскалев. Защо? Оставката на ръководството на клиника по нефрология я считам за колективна. Тя беше подадена вчера от техния началник, професор Паскалев, и всички останали колеги, които работят в тази клиника, от санитар, медицинска сестра и колеги лекари, включително и неговата. Към този момент не съм разписал оставките им с възползването ми от законовия срок 7-дневен, в който има достатъчно време колегите да помислят за деянието си. Аз го наричам така, защото да абдикираш в такъв труден момент от своите пациенти, иначе да коментираш колко си загрижен за тях, е недопустимо според мен. А какво ще правите, ако те са категорични? Ако те са категорични, разбира се, ще подпиша. И откъде ще толкова лекари, такива специалисти? Такива специалисти не са единствените. Ако това, което професор Паскалев коментира в публичното пространство, това е негов минус. Ако за толкова години не е успял да подготви кадри, които да бъдат в служба на трансплантираните пациенти, това не говори добре за него. Искам да ви кажа, че в България нефролозите, между другото, в тази ситуация аз съм привилегирован директор, защото съм също нефролог. С него сме участвали и участваме заедно в изпитни комисии на специализантите, които са по нефрология. Тази специалност предполага компетенции за пациентите, които са трансплантирани. Тъй, че това в никакъв случай не означава, ако 10 лекари, това разбира се е загуба, ако 10 лекари пожелаят да се откажат от своите пациенти, има други, които ще поемат техните ангажименти. Дай Боже. И това е сигурно, аз ви го гарантирам.
Господин Димитров, когато влезнахте в студиото преди малко, обаче ми казаха не само това, другото е по-страшно, че хроничните пациенти са заложници на кризата. Обосновете се. Да, за съжаление, аз също съм хроничен пациент. Алармирахме още през така наречената първа вълна здравните ни институции. Министерството на здравеопазване, искахме среща с тях, с щаб и така нататък, че проблема с хроничните пациенти е много сериозен. По проста причина, че целият ресурс на държавата ни, чисто политически и чисто здравно, вече наредено, се хвърля само единствено за COVID. Всички ние като хронични пациенти останахме на заден план и нямаме достъп до лекуващите ни лекари, нямаме достъп до клиниките ни. Това се случи в първата вълна. Сега започва да става същото, обаче с допълнение, че структури, специализирани структури биват преоборудвани, преместени, незнайно защо се случва това нещо. И персонал, пациенти, всички са объркани. Включително всички. И професор Богов никак не му е лесно. Той изпълнява нареждане на Министерството на здравеопазването. На това място трябваше да стои тук министъра на здравеопазването и да дава тези отговори. Отправихме няколко покани. Да, защото... Но ви благодаря, че вие сте тук. Защото наистина проблема не е в... Това са хората, шефовете на болниците са тези, които изпълняват заповеди. Ама да, обаче сега, ако знаете колко трансплантирани пишат, искате ли да започва да задавам въпросите? Няма проблем, само ми позволете, ако е възможно, да не се съгласа с някои от нещата, изказани от господин Димитров. Първо, хронично болните не са изоставени. Има, разбира се, спад в... пристигането им в болничните заведения единствено заради страх от самите тях. Ние сме болница, една от най-старите, мога да кажа, най-голямите в страната, където нашият апел винаги е бил хронично болните да не остават, да не се страхуват от наличната пандемия, защото има хронични заболявания, които не търпят тяхното оставане вкъщи, а те трябва периодично да посещават своят лекар. И тук ще ви контрирам с въпрос на ваш колега, който дойде по нашия имейл днес. Професор, доктор на медицинските науки Елисавета Панчева пита. Благодаря ви за полезното предаване. Въпросът ми е, можете ли да помогнете на хронично болните да получат лекарствата си по рецептурните книжки, без да трябва предварително да вземат от домашния си лекар тримесечните рецепти? Само докато трае пандемията, аптекарят ми е млад мъж с компютър, домашният ми лекар е млад мъж с компютър, но аз, старата и болна жена, трябва да отида при домашния лекар, да чакам поне час пред кабинета му, да взема рецептата и на ръка да я отнеса на аптекаря. Този въпрос не е към мен. Не е към вас, съжалявам, да. Защото това се отнася за доболничната помощ, където, ако мога да вместя няколко изречения, последното, което направи министър на здравеопазването професор Ангелов, е обещанието, че много скоро този тип електронни рецепти ще бъдат налични. Има нещо друго за доболничната помощ и за така наречените GP-та или лични лекари, които в последните месеци, където пандемията е в своя пик, дори още не е достигнал, ги няма. Те са абдикирани. Истината е, нали, че GP-тата, за съжаление, не гледат пациенти, но и това, което каза професор Богов, също не съм пък аз съгласен, защото мога да говоря дори от личен опит, как хронични пациенти търсиме помощ и то в много тежко състояние. И дори 112 не приемала да взимат тези пациенти. Да. Не говорим, че се е налагало да обикалям. Аз лично съм обикалял. Така че можем много да говорим. Това обаче е една много тежка тема. И наистина, когато започне да говорим за това нещо, тук не трябва да стои професор Богов. Да, той сега е тук и благодаря ви, че сте тук, за да отговаряте. Ето сега един наш зрител, Ивайло Иванов, преподавател в Столичен университет, ни писа много трогателно писмо за отчаиваща обиколка из болниците на София с 85 годишния си баща, който е с двустранна бронхопневмония, но с отрицателен COVID-тест. Това правило, приемането му, в което и да е отделение, невъзможно. Писмото, уважаеми зрители, може да прочетете подробно на нашата Facebook стена. То е много дълго и е наистина фрапиращо. Аз само ще задам въпросите на Ивайло Иванов. Покажете ги, колеги. Въпроса на Ивайло Иванов. Какво стана? Това, че не е болен от COVID за баща му, става дума, се оказа по-лошо. Ако беше с положителен тест,
щеше да го приемат. Какво става с лечението на болните, които не са с COVID? Сега тези хора са по-застрашени да се влошат и дори да умрат, защото някакси цялата здравна система панически започна да лекува само COVID болни, а другите хора остават без грижи. Защо стана така? Кое доведе до този ужас? Това няма да отмине за 2-3 дни, а ще продължи дълго и омагьосаният кръг ще се оплете. Още повече, пише господин Иванов. Докторе, този въпрос също не е към мен. Аз мога да отговарям само за болницата, която ръководя към момента. Но... Добре, сега ще ви задам... Веднага ще отговоря. Истина. Веднага ще ви отговоря. В тази екстремна ситуация, това, което се случва, е този ръст или ръст на пациентите с COVID. Ръста достига близо 600 на 100 000 души, което е изключително много. Това създава дискомфорт у колегите, които са на първа линия, говоря за нашата болница, в спешно отделение, където вие, не знам ако ваши репортери са отишли, да видят какво е стълпотворение пред така наречените триажни. Там са и пациенти, които са с COVID, и пациенти, които не са с COVID. Организацията, която е създадена, е по начин, че пациенти, които са положителни за COVID, търсиме места и това, което се случва с клиниката по нефрология и трансплантация, е накарала поне 7 души, 7 човека, които са се нуждаели от спешни грижи, да останат в заделено, така наречено, буферно помещение, защото няма къде да бъдат настанени заради разкриването на тези легла. А обратно, за конкретния случай, пневмонии, които не са COVID, защото има и такива, в клиниката има разкрита такава зона и такова отделение, където винаги постъпват. Човека каза, че наистина са го върнали от понеделник до неделя, даже до другия ден, цяла седмица обикаля с баща си. Това със сигурно не е било от нашата болница. Се случва. Пак казваме, не можем да прехвърляме всичко към Александровска болница. Аз също мога да кажа, че към Александровска болница и към професор Богов лично сме се обръщали и като нефролог, и сега като директор, помагали с каквото му проблема е много по-глобален. И наистина, за съжаление, пациентите биват връщани. Пациентите биват връщани, хроничните пациенти биват връщани, защото не са с COVID. Това, че ти хвърляш цялите усилия и оставаш хронични си пациенти, нали, само не сте лекуваш COVID, е за мен лично като човек и човек, който е претърпял загуба, защото майка ми беше хронично болна и си отиде, защото не беше от COVID. Защото никой не искаше да я гледа. Така че мога да го кажа от първо лице, но сигналите при нас са ужасяващо много. Да, и при нас също. Между другото, от вчера въпросите валят като изведро. Хората се питат и питат. Направете го и вие също, уважаеми зрители, на нашата Facebook стена Питай БНТ, както и на мейла ни питай @bnt.bg. Ето сега един видео въпрос, който пристигна. Той е от Димитър Анастасов, човек с бъбречна трансплантация. Здравейте! Казвам се Димитър Анастасов и съм трансплантиран пациент от 2003 година. Се лекувам в отделението по нефрология и трансплантация към Александровска болница. На всеки 3 месеца трябва да преминавам през контролен преглед при нефролог в диспансера, който проследява изследванията ми и назначава лечение. А на всеки 6 месеца ми се изписват протоколи за скъпоструващи лекарства и имуносупресори, които трябва да пия непрекъснато, докато съм жив, защото ако не ми бъде намален имунитета, има голяма опасност да бъде отхвърлен бъбрек. В сайта на Александровска болница има информация, че диспансера по трансплантация е преместен на арката на Александровска болница в нефрологичното отделение. Влязох там, където са кабинетите в нефрологичното отделение на Александровска болница, и една млада, симпатична лекарка. Ще се опитам да предам точните и думи. Какво търсите? Аз си казах, търся диспансера по трансплантация. И тя ми отговори, ми тук няма никакъв такъв диспансер. Няма и да има. Те не искат да се преместят. Търсете си ги там, където са били преди това. И направо ме изгони от кабинетите и сега утре, като излязат изследванията, ще обикалям и двете места. Просто не знам къде да отида, за да предоставя тези изследвания, които съм си направил вече, за да могат да ми бъдат издадени протоколите без лекарствата,
които няма как да получи от аптеките, те не се продават в аптечната мрежа. Единственият начин да се снабди с тях е чрез протоколи. Професор Богов. Много благодаря за този видео въпрос, ако мога да кажа. Господинът е избързал с посещението в клиника по нефрология, защото тя още не е била факт, когато този господин е отишъл там. Аз като директор на Александровска чакам 4 дни професор Паскалев да благоволи да посочи мястото, където би могъл да отиде и да разположи неговата клиника по нефрология и трансплантация. Той ли трябва да реши? Ами, обичайно аз решавам тези въпроси, но с оглед на контингента пациенти, които са така по-особен, бих го казал, предложих няколко места, така че същите пациенти да бъдат далеч от зоната с COVID-19, защото те са имуносупресирани. И на всяко едно съгласили. Предложение отговорът беше не, ние оставаме тук. Това каним професор Паскалев, да, между другото, да даде своя отговор в следващия брой на предаването. Разбира на това, се, което вие казвате. Да. И към въпроса на господина, още от понеделник може да заповяда със своите изследвания. Ние също проследяваме имуносупресирани пациенти, така че това не е новост за клиника по нефрология. А това, което направихме днес след пресконференцията в 13.30, най-вероятно тези протоколи ще бъдат удължени в тази обстановка с още 3 месеца. Добре, да са спокойни хората, да, да имат лекарство за пас, да могат точно да изчакат. Да, но имаме още един въпрос, той е свързан с хронично болните пациенти. Този видео въпрос е на човек с хронично заболяване, е на Николай Петров, нека да го видим. Здравейте, казвам се Николай Петров. Изстрадвам от рядкото хронично заболяване, хипофосфатемичен витамин D резистентен рахит. През месец април трябваше да постъпя планирано в ендокринологията за годишни изследвания за проследяване на моето състояние, но поради първата вълна на COVID бях отложен. През месец септември влязах в друга ендокринология, при което ми направиха въпросните изследвания, насочиха ме за сцинтеграфия, в последствие за PET скенер, при което ми бяха открити тумори на панкреаса и на мускула в бедрото, но за по-нататъчни консултации как да процедираме, какво да правим за въпросните тумори бях отложен отново. Да изчакаме да мине втората вълна. Хайде, аз не съм спешен, но отлагане от толкова много време вече почва да ме притеснява да не стана спешен и аз. И ако аз мога да изчакам, то какво да кажем за стотиците хора с трансплантации и онкоболните, при които всяко едно такова забавене може да бъде фатално. До кога кризата с COVID ще взема връх на всичко? Аз лично съм бесен по простата причина, че това го обясняваме от самото начало, че трябва да съществува политика, по-точно здравна политика, не политика за здравеопазването, защото това се случва в България. И трябва да не откриваме топлата вода, ами министрите на здравеопазването, Министерски съвет, би трябвало и здравна комисия да направят така, както са техните колеги в Европа. Създай болници, които са само за COVID, оборудвай ги с техника и обезпечи с персонал и не затваряй за прием всички останали болници и хроничните пациенти да стоят вкъщи да се лекуват или да изчакат до следващата, до последващата, не получават не само тумори, просто да си отиват. Това е безумие, което съществува, за съжаление, само единствено в България. По простата причина, че това мога да го твърда отговорно, ние комуникираме с европейски пациентски организации и в момента, в който ние им казваме какво се случва с нас и те ни обясняват как е при тях, просто наистина ние не сме за Европа. Просто трябва да сме да ни Европа извадят. И трябва да действаме малко по-европейски или поне световно. Давам с въпросите нататък професор Богов към вас. Милена Георгиева. От 3 седмици се опитвам да си подам документите, за да вляза в листата за чакащи трансплантация на бъбрек. Почти месец правя необходимите изследвания по списък. Изследвания, които съм плащала, които са неприятни. Плащала съм си за те за коронавирус преди това, защото някои от тях се правят в болница. От 3 седмици заради това преструктуриране, отделението не приема документи 3 седмици. Срокът на моите изследвания изтича утре. Та какво трябва да направя според вас? Да направя всички изследвания наново, да се откажа да се боря за живота си или да чакам спокойно наближаващото ми включване на диализа, след която увреждането на съдовете ще направи трансплантацията още по-трудно?
Съжалявам за тази госпожа, но от 3 седмици въпросът към професор Паскалев. Преди 3 седмици професор Паскалев ръководеше клиниката по нефрология и трансплантации. Ние се занимаваме от 3 дни. Нека към тази госпожа отговорът ми е да заповяда да си направи всичките необходими изследвания в Александровска болница и те няма да бъдат плащани от нея. Те ще бъдат за сметка на болничното заведение. Надявам се, че ни гледате, госпожо Георгиева. Тъй, че няма никакъв проблем. Продължавам с въпроса на Илиян Василев. Каква е естествената смъртност в България през последните 2 месеца? Дали се увеличила или намаляла? Какво се случва с стотиците хиляди хронично болни, на които за това време се отказва лечение и медицинска помощ? Ние също искаме да знаем. Даже не веднъж съм апелирал към всички вас като медии да зададете въпроса на Здравно министерство, да нададат една статистика за първото полугодие на годината, каква е смъртността на хора, които не са с COVID и какъв процент от тези хора са с тежки хронични заболявания. До този момент такъв отговор, както вие, така и ние нямаме. Нямаме. Антоанета Жечева, колеги, само за малко да покаже по-скоро е мнение. Тя нарича всичко това, професоре, като геноцид за бъбречно трансплантираните пациенти. Геноцид е оттеглянето на ръководството на клиника по нефрология. Наистина ли смятате, че болницата не е изоставила трансплантираните пациенти? Екипа на клиниката по трансплантация изоставя своите пациенти. Все си мисля, че лекаря, за да това направи е това, е доведен до такава крайно, за да го направи. Не, това е недопустимо. Нито един български лекар не би си позволил да изостави своите пациенти. Това е несериозно. Съжалявам. Красимира Кръстева, здравейте, много се говори за COVID-19, но как се реагира при пациенти от рискова група? Пациент на хемодиализа си прави тест след наличие на симптоматика. Положителен. С диализата всичко е наред. Кой трябва да назначи лечение? Лечението за такива пациенти се води от нефролози, от колегите, които са в диализните центрове и от инфекционист. Пак говоря от името като директор на Александровска болница. Не мога да знам какво се случва в останалите болници в страната. Весела Тончева пита. Искам да попитам защо сега? Защо не се подготвиха през лятото? Този въпрос го задаваме всички ние. Говоря за хронично болни пациенти. Вие защо наистина не предвидихте, ако това е трябвало да стане? Защо не го коментирахте лятото? С кого? Ами с професор Паскалев дори. Защо не? Това не е стоял на дневен ред. Или с министерството нямате ли разговор? Това не имаме, разбира се. Обсъждахте ли лятото докъде може да се стигне? Аз винаги присъствам. Лятото не съм бил изпълнителен директор. Лятото съм бил... Като лекар ми кажете. Не мога да... Не се ли говореше лятото? Вижте, както никой не може да прогнозира докъде ще бъде мащаба на тази криза, така и никой не може да прогнозира кога ще свърши всичко това. Затова, повярвайте, изключително трудно е на Здравно министерство, което през 3 дни ни събира директорите на по-големите болници в София, за коментар и за вземане на решения, които са изключително трудни. Това не обърка ли малко хората? През 3 дни нови решения сега, когато пандемията се разрасна? Те не са през 3 дни новите решения. Решенията бяха няколко. Аз няма да ги коментирам, защото това би... Добре. Дайте само да ви задам. Красимира Николаева, защо никой не говори за многото санаториуми, които има в България, които имат медицинско оборудване и медицински персонал, за да бъдат много бързо преустроени в COVID отделения, а за хотели се говори и така. Училищата не работят физически. Какво правят медицинските сестри, когато няма ученици? Има кодекс по труда, по който могат да бъдат пренасочени. Те са готови обучени кадри. Да, това се обсъжда за следващ етап, евентуално, но хотелите не са решение на въпроса. Добре, хотелите много набързичко. Една минута имаме. Моля да поставите въпроса Христина Кацарова. За закриването на отделението на бъбречно трансплантираните. Много хора питат. То не се закрива. Не се закрива. Не се закрива, разбира се. То се премества чисто физически и ще бъде на същото си място след отминаване на кризата. Това може да е след 3, може да е след 4 месеца, може да е след 5. Жената пита, дошло ли е време да се избере кой български гражданин да умре и кой да живее? И той ли е екзекуторът на трансплантираните болни? Става въпрос за министерството. Слава Богу, още не е дошъл и вярвам, че няма да дойде този момент. Надявате се. Да. Ивайло Иванов, прочетох ви неговия въпрос. А как да постъпи Диана Кунчева? Как да постъпи пациент, болен от друго инфекциозно заболяване, например лаймска болест? В заведението, което е клиника по инфекциозни болести. Там, където доскоро беше разположен така нареченият
координационен център. Това е инфекциозна болница. Вие защо така реагирате? Защото, не вярвам. Да, защото, аз знам защо той сподели. Да, защото ви казах, майка ми се наложи да мине през този, през инфекциозна болница и резултата е на лице, за съжаление, си отиде без време. Така че инфекциозна болница, помощ, не искам да го коментирам, защото наистина е много грозно. Липсва много голяма човещина, много голям професионализъм, тотално липсва от голяма част от здравните заведения. Човещина липсва у лекарите? Абсолютно човещина липсва, повярвайте. Аз на това, на което се нагледах, когато майка ми беше там, това е липса на човещина. Професионализма категорично е отишъл, си отишъл от там много преди време, но пак казвам, за да не влизаме в частни случаи, това не е единичен случай. Това се случва с много. Около мене има много хора с хронични заболявания. И те са в безпътица. И са абсолютно. И пишат и на нас... Медицинският стандарт налага този вид заболяване да се лекува в инфекциозно отделение. В инфекциозно отделение, да. Разбирам. Предлагам да се видим отново с още следващото предаване. Надявам се и професор Паскалев да дойде, както и министърът на здравеопазването или поне някой от там. Много е важно министър на здравеопазването да дойде и да седне като бивш лекар, защото явно вече не е лекар, а е администратор, подчинен на някой друг, но не и на медицината. Да дойде и да обясни на хората какво се случва наистина. Добре, поканили сме го в следващата седмица. На вас много ви благодаря за този разговор. Темата, разбира се, изглежда неизчерпаема. Следващата седмица възнамеряваме да повдигнем и още една такава. Електронните рецепти и въобще кога ще стане у нас възможна здравните електронни карти. Но това другия четвъртък. Сега продължаваме с рубриката ни накратко казано. Ето каква е тя. Ако има авария при съседа, а той не е в дома си, имам ли право да вляза в неговата собственост? Този въпрос ни зададе Цветомир Йорданов от София. Сега отговаря Красимир Димитров от дирекция аварийна помощ и превенция към Столичната община. Вижте. Наш зрител на Питай БНТ, зададе следния въпрос. При наводнение през нощта в кооперацията, в която живеем, извираше вода като фонтан, а хората ги няма. На кого може да сигнализираме? Първото основно нещо, което трябва да направи човек, е да намери домоуправител на входа, в който заедно с останалите съседи, ако има такива, които знаят къде са крановете за спиране на водата, тъй като има сградово отклонение, което трябва веднага да се спре на етаж. Ако има трудност в спирането на водата и имат проблеми с наводнените участъци, веднага да звънат през 112 за неспешни повиквания. Нашата дирекция ще се отзове на адреса, за да помогне на хората да спреме водата, е първото. Второто, нашата дирекция може да помогне на хората с отводняването на терена, ако има такиви и които представляват примерно над 20 см вода в обемите, които има. Примерно мазета или апартамент, може да помогнем на хората, ако не могат да се справят. Господин Димитров, при какви аварии в жилищните кооперации хората могат да сигнализират към дирекция аварийна помощ и превенция? По принцип всички сигнали, които получаваме гражданите, те идват през 112. Ние помагаме за всичко. От опасно дърво, от наводнена кооперация, примерно мазета, при битови инциденти всякакви, помагаме на хората, примерно заедно с пожарната, заедно с полицията, за евакуация на болните, настаняване на хората, примерно показване на всичката логистика, която е заедно с районните администрации, за да може хората да се чувстват сигурни, че има някой до тях, за да преодолеят тези щети, които са примерно при пожар, при различни инциденти, имахме такива при газови експлозии, примерно, се нуждаят хората от много хора, които да им помогнат. Освен съседите, които са им най-близки, нашата дирекция се озовава и постоянно работи с хората, така че да се продолеят последствията. Със специалисти ще коментираме съдържанието на пакетираните сандвичи, които се продават край училищата. Кое не пише в етикета и защо? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Facebook.
Вече и шестокласниците и седмокласниците минават на дистанционно обучение. Грижа на родителите е това какво ще закусват и обядват и вечерят. Ако питате децата, те биха яли пица на парче, дюнер или някой готов хамбургер. Ако питате родителите, те не биха били съгласни с това. Храната на децата извън дома е чувствителна тема за всеки родител, защото съдържанието на пакетираните сандвичи и другите тестени изделия, като банички и хот-дози, например, често е съпътствано с сосове с много вредни добавки, химикали и ета, които не са отбелязани в етикетите. Ще коментираме темата в студиото сега. Въпросите си може да задавате към гостите ми, доктор Сергей Иванов, експерт по безопасност на храните. В студиото е и професор доктор Стефка Петрова, която е диетолог. На скайп линията ни е доктор Татяна Николова от Българската агенция по безопасност на храните. Добър вечер! Доктор Иванов, публикувахте изследване, според което етикетите масово съдържат непълна или нечетлива информация, но това, което мен ме фрапира, че от 36 търговски марки, коректно е описанието само на 12 от тях. Къде направихте това изследване? Изследването е в София 6 града. Оттам са закупувани сандвичите, от това са будки покрай, които покрай са училищата. Покрай училищата. Да, сега, доколко са репрезентативни 36 марки, нали, не се наемам да гадая, но това е факта, който установихме. От 36 марки 12 да. И те са спестени. Какво разбираме по спестени? Тоест написани са 5-6 основни съставки и са пропуснати всички други технологични добавки, консерванти, оцежители. Каквото са сетите? Нали качеството на закуските и обедите в училищата и детските градини официално се контролира от Българската агенция по безопасност на храните, както и качеството на тези сандвичи? Впрочем, доктор Николова, нали така? Защо се получава такава голяма и, бих казала, фрапираща разлика в правилното етикиране, доктор Николова? Аз искам да направя едно допълнение за вашите зрители. Защото има специални изисквания за храните, които се предлагат на територията на училищата. Дали това са училищни столове, дали са лавки, но това е храна, която се предлага на ученическите, на местата на територията на училищата. За тях има специално законодателство. Това е така наречената наредба номер 8, която разписва изисквания, специфични изисквания към храните, които се прилагат за децата. Ние говорим, че децата отиват и си купуват от съседното магазинче, от среща. Тези сандвичи, кой ги следи съдържанието и майонезата, например, колко ета съдържа? Да, това са търговски обекти, които са в съседство на училищата или на детските заведения, но там няма такова специфично законодателство, което да разписва такива изисквания към храните, които се предлагат в училищата. Затова бизнес-оператора, този, който произвежда храната, има изискването коректно. Аз ви питам за сандвичите, пакетираните, както и баничките. Кой следи какво има в баничката? Дали това е сирене или е заместващ продукт? Защото пише баничка с сирене. И детето мисли, че еде поне сирене, освен тестото. Както казах преди малко, отговорен за това как ще етикетира храната е този, който я произвел или този, който я предлага в търговски обект. Но, както всички знаем, Българската агенция по безопасност на храните е компетентният орган, който контролира дали тези изисквания се спазват от търговците. И? Сега вие, след като имате тези данни, че само 12, да речем, пакетирани сандвича, марки сандвичи са изрядни, останалите наказахте ли ги? Аз ще помоля вашите гости да предоставят тези констатации за тези марки, където предполагам, че наистина има некоректно етикетиране. И след като бъдат предоставени тези данни за установени нарушения, ние ще предприемем мерки, т.е. ще направим проверки както в търговски обект, така и в обектите, където тези сандвичи или закуски са произведени, за да предприемем необходимите действия и мерки, ако наистина установим, че има нарушения с законодателството. Ама вие само по сигнали ли работите? Вие би трябвало да си проверявате и без сигналите на активни потребители, но дори и така.
Да, разбира се, ние осъществяваме постоянен контрол на всички търговски обекти съгласно оценката на риска, но сме особено активни, когато ни се подават сигнали и да реагираме моментално на подадени сигнали от потребители или такива организации. Добре, имаме много зрителски въпроси. Те са питат хората. Да започна с този на Радосвета Манкова. Благодаря на господина, че правят проучвания. Не, че нещо ще се промени, но все пак правят опити. Кое е най-гадното нещо, на което са се натъквали? Трудно да се каже. А може би искам нещо, което не... Тогава нещо, което не е точно това изследване, а е тъкмо, понеже стана въпроси за баничките. Миналата година, ако помните, правихме едно изследване на 15 банички с сирене. Така пишеше на етикетите. Да. А изследването беше лабораторно. В 11 от тези банички имаше имитираш продукт, т.е. палма. В 3 имаше извара и в една нямаше нищо. Нямаше нито една баничка с сирене. И какво последва от това? Вие откривате... Вие, доктор Иванова, какво правите след такива сигнали? Има ли санкция, която сега, например, някой, ако реши утре да продава банички, да си каже банички без сирене, пък да пише с сирене, да си каже аз няма да продавам фалшиви продукти, защото ме е страх от глоба? Това е подвеждане на потребителя и този некоректен спрямо потребителите производител или търговец подлежи на санкция. Това е подвеждане на потребителя. Добре. Екип на Питай БНТ се разходи около няколко софийски училища. Много добре знаете. Край тях има и много павилиончета с сандвичи, банички и хот-дози, както стана дума вече. Какво най-често предпочитат да си купят децата и въобще да не ядат в училищните столове? Впрочем, ето вижте. Учениците, които идват при вас, какво най-много си купуват? То реално в момента не идват. А във времената, когато имаше ученици? Тулумбички. А фрешове взимаха ли си? Рядко. Ако трябва да ги сравните тулумбички и фрешове, какво са си пазарували повече? Не, тулумбички. Не основно палачинки, какво пазаруват? Сладки неща, което е вредно, ама това са свикнали да дадат явно. А ако трябва да сравните потреблението при учениците между супички и сандвичи, какъв е резултата за вас? По-скоро сандвичи. По-скоро сандвичи. Някак си са по-скептични към супичките. Какво си купуват повече учениците при вас? Ами купуват си банички, тиквеник, предлагаме палачинки, гофрети, принцеси, сандвичи, всичко едат. А ако трябва да сравните между банички и сандвичи, какво предпочитат? Ами сандвичите, определено. Направената анкета за Питай БНТ показа, че от 10 обекта за бързо хранене около училищата, в 5 от тях предпочитаната храна от учениците са сандвичите, в 2 пиците, в 1 обект дюнерите и в 2 други обекта здравословни храни, като салата, супи и десерти от чисти продукти. Професор Петров, в крайна сметка децата, стана ясно и от нашето изследване, предпочитат категорично сандвичите, а пък от изследването на активни потребители стана ясно, че в някои сандвичи етата са над 30 в един сандвич. Това ли е най-опасното нещо всъщност в сандвич, тези химикали, които ние добре познаваме като ета? Разбира се, тези ета, които се използват, те са разрешени. Но и са разрешени в количествата, които са определени с български наредби, те съответстват на европейските регламенти, но безопасността на всяка една технологична добавка е оценявана сама за себе си. Едно съчетание на 30 такива добавки никога не би могло и да е изследвано, така че доколко вече става безопасен този продукт, който съдържа 30 ета, да не говорим, че тези няколко вида сосове, които се включват в сандвичите, доколкото разбрах от Сергей, те са и с аналогични ета, с аналогични добавки, т.е. една добавка се включване в позволеното в този един сос количество, но става вече тройно количество.
Така че наистина безопасността какво става вече под въпрос. Какво става... може да предизвика на детски организъм? Един сандвич бъкан с толкова химия. Натоварва първо черния дроб. Черния дроб на всеки човек е органа, който извършва детоксикация на всички попаднали в организма чужди вещества. Така че натоварва бъбриците. Сигурно сега много хора се питат, добре, защо? Прекъсвам ви, защото имам купища въпроси, които трябва конкретно да отговорим на нашите зрители, но сигурно много си хора се питат, добре, защо тези сандвичари не правят полезни сандвичи? Така е, всеки иска си купи нещо по-хубаво, нали? Ние имаме едно видео мнение, то пристигна по почтата на производител на сандвичи, който ни предостави неговия анализ на ситуацията, за сандвичите край училищата. Нека да го видим. Казвам се Горан Йочев и от 26 години произвеждам едни от, може би, най-добрите български сандвичи. Защо обаче около училищата се продават нискокачествени и евтини сандвичи? За да продаваш вкусни и качествени сандвичи, повярвайте ми, това не е евтино. Как се постига обаче и защо се получава така, че около училищата предлагат некачествени и евтини сандвичи? В България, в лавките, всичко зависи от търговеца в лавката. В кафето, което е до училището, всичко зависи от лелката или собственичката, която продава там сандвичи и закуски до училището. Те обаче искат най-ниската цена. Едни от тях, за да могат да сложат по-висока надценка, другите, за да могат да продават на повече ученици, примавайки ви с ниските цени. Дано, за да се направи ефтин сандвич, като производител с 26 години опит, мога да ви кажа, че това се прави с много ефтини и некачествени продукти, които ние в нашата фирма не използваме. Не може да никой да твърди, че шунка, която е на цена 3,60, шунка, която е на цена между 9 и 10 лева, качеството е едно и също. Естествено, че в шунката, която е 3,60, сигурно има 360 ета, които трябва да опишеш на етикета на сандвича, но едва ли някой ще го направи, тъй като знае какво слага в него. Затова ние не можем да си позволиме да продаваме в училища и около училища, колкото и голямо желание да имаме, тъй като качествените продукти, които влагаме, не позволяват достигането на желаната цена от търговците. Сигурен съм, че всяко дете и ученик и студент би искал да закусва здравословно, вкусно и качествено. Но в България нещата не стават. Не стават, защото това зависи от какво ще реши търговецът. Много е тъжно така, човек, като чува в България нещата не стават, България нещата не... Защо да не стават тези неща в България? Доктор Николова, имате ли отговор защо не стават нещата в България? Ами, ние като контролни органи не можем да бъдем регулатори на търговските взаимоотношения и това нашия ангажимент е да следим дали храните, които се предлагат в тези обекти, са коректно етикетирани на опаковката и на етикета, всички добавки и съставки са изписани и коректно и тези храни да са качествени и безопасни, т.е. да не съдържат опасни съставки, добавки в тях. Тоест, те не са полезни, ама не са опасни. Поне това е малкото зло, така ли, доктор Иванов? Не се знае, не се знае. Ето, Сергей спомена, че много от баничките, 99% не съдържат сирене, не съдържат истински млечен продукт, а имитиращ продукт, съдържащ мляко. Който вреден ли е? Тоест, който вместо млечна мазнина има частично хидрогенирано палво масло, което наистина вече е вредно. Наистина е вредно и това се знае на всички нива. И аз за това ми се иска, може би, и да обсъдиме какво може да се направи за качеството на храните, които се предлага в
тези павилиони за бърза закуска около училищата. Сигурно има възможност да се направят едни изисквания, които да съответстват на здравословното хранене. Въпрос на желание, на стратегия, на нашето министерство, на БАБ. И това да си кажем, в България нещата могат да станат. Могат да станат. Валентин Петров към докторката. Пише човека, сега ще видим към коя. Ако детето яде от гадните банички пред училище, това, че му давам салата за вечеря и плодове за закуска, не компенсира ли по някакъв начин нещата? В пресните плодове и зеленчуци има антиоксиданти, които наистина съдействат за елиминирането на тези свободни радикали, които се образуват. Така. Но въпрос на баланс, на количество. Ама то има ли още пресни зеленчуци в сандвичите, които вие изследвахте? Има ли то нещо? Но малко повече са за цвят. Да, повече за красота. Да, за красота. Да. И месо истинско няма. И зеленчуци. Това е проблем, който си заслужава за месото да говорим. И яйцата са от такава смес. Яйчен прах са повече. Яйца няма, месо няма, зеленчуци няма, бяло брашно има, майонеза има, 35 ета. Помислете си, преди си купите пакети на сандвич за лепче. Може да добава декстроза, нишесте, най-различни такива, да, индустриални заместители на естествените суровини. Добре, Милина Бърнезова пита, имам въпрос към професор Петрова. След каква възраст мога да давам готови кебабчета, купени от будка, скара или магазин на детето ми? Аз бих казала от никоя възраст. Защо? Защо? Защото тези заготовки от кайма, от които се приготвят и кебабчетата, и кюфтетата, които се продават в магазините, месото не е ваше месо, винаги има и механично отделено месо, което в Европейската комисия не го считате за месо, защото вътре се включват и сухожилия, част от костите, има много сланина, има много вода. Даже по стандарта Стара планина, в тая заготовка за кебабчето и за кюфтето, а това е един стандарт, който смята за висок. Висок, да. Водата може да стига 65% вътре. В тази заготовка. Сергей, вие искахте да кажете за месото в сандвичите? Да. Едно от едните изводите, които направихме, от 36 сандвича, от които мисля, че 35 бяха с месо, в нито един всъщност нямаше месо, всички имаше местни продукти, т.е. шунки, салами, каквито искате. Понеже чухме мнението на производителя, аз би казал, опитайте се да предлагате на децата месо. Нещо, което ви ще вземете като месо, ще го сготвяте, дали под формата на скара, дали под формата... А родители ли искате да кажете? Това важи и за родителите, и за производителите. Той каза човека, че е много скъпо, става сандвича, става скъп като истинско месото. Не съм сигурен, че чак толкова ще поскъпи, защото местният продукт, той се прави вярно с евтини суровини, но по търговската верига и през няколко производства той също се оскъпява. Да. Добре. Бистра Велекова. А саламите и кремвиршите са бъкани от ета и се продават по магазините. Родителите сами купуват на децата, а после защо ядат банички и сандвичи? Кога ще има кампания, която категорично да обясни на непосветените какви буклуци ядат? Може би към вас, доктор Николова. Кампания, държавна политика в това отношение предвижда ли се? Разбира се, че има политика с отговорност на държавата и образователна отговорност. Какво трябва да се хранят нашите деца? Какво трябва да се хранят нашите деца започва като образование още в семейството. Децата подражават на това, което виждат в семейството. Ако ние в нашето семейство предлагаме на децата си пица, сандвич, то излизайки от двора на училището, ще посегне отново към пицата и сандвича. Защото в училищата ръководствата на тези учебни заведения са направили всичко възможно да предоставят топла храна, балансирана храна, но децата отиват, както вие казахте преди малко, навънка. Затова всички трябва да работим в тази насока, да образоваме децата си към безопасна, качествена и здравословна храна. А Министерството на здравеопазването, Министерството на земеделието, храните и горите имат такива кампании,
и Министерството на образованието, съответно това са програмите... И БНТ има една такава кампания на Марияна Вакилска, храна в кутия се казва. Въпросът е, че е много трудно да научим децата да ядат храната от кутията, а не този вкус, който е много вреден, обаче децата са много свикнали. Да ви кажа, че имаме, благодарение на колегите от телевизионния център в Благоевград, имаме един репортаж за един сандвич, една майка и нейните не едно и две притеснения във връзка с съдържанието на този сандвич. Вижте. От търговски обект в близост до едно от благоевградските училища закупихме тези сандвичи, които се оказа, че са едни от най-предпочитаните от децата закуски. Наш екип провери дали те обаче се ползват с доверие от родителите. Отваряме сандвичите заедно с Десислава Димчева, която е майка на третокласник с автоимунно заболяване, за да проверим дали тя ще ги хареса за закуска на своето дете. Започваме нашата проверка от етикета. Какво пише? Лактоза, която често прави алергии при децата. Глутен, който за един голям процент от децата и възрастните всъщност е... причината за отключване на много автоимунни заболявания, алергии, астми и така нататък. Какво видях? Още соев протеин. Соевите продукти много често са означени или преди бяха означени с Е. Но тук вече идва един търговски трик. Много от етата се замениха с техните истински наименования. Всъщност, соевите продукти много често са равносилни на отрова. Заради автоимунното заболяване на сина си, Десислава Димчева е изключително взискателна към храната, която купува и бързо се ориентира към съдържанието на консерванти, въпреки че бяха умело прикрити в етикета. И когато един родител, невнимателен или забързан в своето ежедневие, вземе този продукт и прочете, че отзад всъщност е изброено олио, мая, сол, шунка, вода и така нататък. И нито едно е, ще каже, о, това е много полезно за моето дете и му разрешава да си го купи. Репортерската ни проверка установи обаче още, че много от родителите също се възмущават от вида на сандвичите, които закупихме. Това е пакетиран сандвич. Бихте ли го предложили за закуска на детето си, на внучката си? Не. Защо? Защото мисля, че не е екологично чист и много здравословен. Така като го гледам, това е лютеница с боя, най-вероятно салама, бойдисън и така нататък. Поискахме да се срещнем с собственици на фирми от Благоевград и Дупница, които са произвели пакетираните сандвичи, закупени от нас, но те отказаха да застанат пред камерата ни. Казаха, че не посочват етата върху опаковките им, защото използват готови продукти като колбаси, кашкавал, топени сирена и други, върху чието етикети те са отбелязани. Димитър Бакалов обаче, който е собственик на верига от закусвални в Благоевград, обясни, че в своите обекти вече не предлага пакетирани закуски, а само пресни, приготвени на фурна. Във всичките етикети, които слагам отпред закуските, се пише етикетата. Но не може, то се получава и всички го знаят. Това е и агенция по храните го знаят, че ние не го предлагаме на самата закуска, а се слага отпред на етикета, който дава грамажа, цената и етикетата, които са вътре в него. Много от производителите на пакетирани сандвичи смятат, че не са длъжни на етикета на закуската да обозначават етата, защото използват готови продукти, които са проверени и се продават на пазара. Професор Петрова, видяхте една от жената в репортажа, каза, че соевите продукти са равносилни на отрова. Можем ли да я вярваме? Не. В част от нашите майки наистина има много големи страхове, митове се разнасят из интернет пространството по отношение на лактозата, на глутена, на соевите продукти. Има част от децата с проблеми по отношение на непоносимост към лактоза или към глутен, но това не е голяма част. Опасни ли са соевите продукти? В никакъв случай не са опасни соевите продукти. Това е бобово растение. Въпросът е друг. Дали тая соя се слага като заместител на месото, т.е. салам от добро качество месо. Има доста така
заместители на местото. Йордан Йорданов пита агенцията по храните, кажете ми, има ли изобщо месо в тези сандвичи? Сега не се усеща нищо, но след години тъпчене с тия салами, какво ще стане с тези деца? Доктор Иванова. Както коментираме до сега, контрола е както при производителите, така и при търговците. И ангажимент на производителите и на търговците да предоставят абсолютно пълна информация за състава на храните. Доктор Иванов, коментар, който и репортажа, който направихте, по принципа на пренасенето, трябва на етикета да са отбелязани абсолютно всички съставки. Ако сандвича е с шунка, трябва да бъдат пренесени и съставките на шунката върху етикета. Така че да се има абсолютно пълна информация както за състава на филийката, така и за състава на шунката. За всички съставки и добавки в този сандвич. Въпрос от Десислава Йорданова. Проблемът е много по-сериозен от видимото. Затлъстяването води до погром в организма. Професор Кътъ ще го потвърди. Моля ви, кажете какви са последствията, макар и страшни. Нека някой родител пък се оплаши и вземе, че контролира какво е детето. Какви са последствията? Затлъстяването в детска възраст е много разпространено. Вече вие знаете, някъде около 30% от децата са с наднормено тегло, от които 10% са с затлъстяване, а има възрастови групи, например момченците в началото на пубертета, 8, 9, 10 годишна възраст, с 20% затлъстяване. Така че това е сериозен проблем и то е свързан с последствията, които могат да бъдат непосредствено в детската възраст, а и да има последствия за здравето в по-късна възраст. Въпрос така, от Румен, трябва да му задам. Диабет има 30. Тип 2. Диабет. Високо кръвно. Ето това исках да ми кажете. Да, високо диабет, кръвно. Високо кръвно затлъстяване. Да. Ставни заболявания. Добре, въпрос към господине Румен. Ви задава следния въпрос. Господине, след толкова много изследвания, вие какво никога няма да хапнете категорично? Никога. Трудно ми да отговоря на този въпрос. Човек не трябва да казва никога. Много съблазнително изглежда някои неща. Да, само да кажа още един път, защото явно има масово неразбиране. На етикетите на сандвичите се изписват. Всички етикети на съставките вътре трябва да бъдат. Всички съставки. Всички съставки. Всички съставки. Не производителите да се разсеяват и да казват, ние ще пишем шунка, ама ще забравим какво има след това. В съдържанието на шумката. Добре, трябва много да се работи по този въпрос от тук нататък и трябва много да се говори. Ще ви поканя отново в студиото. Благодаря ви много за този разговор. Това беше всичко от мен и екипа, който подготви това предаване. Благодаря ви, че бяхме заедно. Вие не спирайте да ни пишете и не забравяйте, че това е предаването, в което въпросите задавате вие. Още веднъж припомням страницата ни във Facebook, Питай БНТ. В очакване на вашите предложения за теми е и нашият имейл питай@bnt.bg. Сега се разделяме. Останете с програмата на БНТ. Довиждане!